Диагностиката започва с вземане на историята. Имаме пет симптома, за които веднага трябва да попитаме: нарушения в слуха, тинитус, шум в ушите. Между другото, ставата също е една от причините за тинитус при някои пациенти. Те чуват връзката. След това имаме вертиго, което също е някакъв шум, и секреция, защото мнозина се оплакват от секреция и тя също е много важна. И болки в окото. Защото всичко това се случва близо едно до друго и трябва да знаем кое идва от окото и кое идва от зъбите. Виждате тук Еронимус Бош в неговия добре познат стил на интерпретация. Това е ухо, прерязано с нож или меч, както и от копие, тук, но е очевидно, че няма вход към външния слухов канал Меатоса, така че е много загадъчно. Но практически не е така. Болки в ухото. Болките в ухото са изключително сложни. И трябва да ги разглеждаме в детайли, за да разберем пациентите си. Защото те просто казват «болиме тук». И сега трябва да анализираме какви са зоните. И така, първо имаме локална болка, която се появява около окото, и след това пренасочена болка от други зони. И както виждате тук, от този аспект се вижда троичния нерв 3G – 3G но освен триги минусът, тук имаме и горната част на външния канал. Това е мастоидния израстък, това е тъпанчевата кокина, а това е евстакиевата тръба. И тук отново виждате деветия нерп. А това е десетият нерп. А след това имаме също и... от шията, C2 и C3, което виждате тук. И виждате колко е трудно. Така или иначе, в кабинета си винаги окачвам на стената тези неща, за да проверя какво би могло да бъде, когато пациентите дойдат. И това е само за локалната болка. Следващото, което също ще разгледаме, е в посока на пренасочената болка. И да видим това. Това има някои последствия. Както едно от разклоненията на десетия нерв е слуховото разклонение на блуждаещия нерв. И когато влезете вътре, използвайки спекулума, пациентите започват да кашлят. Кашлят заради блуждащия нерв. Когато започнах моето медицинско образование, още като студент си мислех, че ако вляза много навътре, може да умрат. Което е безмислица, защото не могат да получат шок. Но това се прави много често, така че трябва да навлезем добре, да се опитаме да промием и това, което ви показваме, е в зоната на долния слуков канал. Други пък започват да повръщат. И всичко е заради напрежението в блуждаещия нерв. Трябва да го знаете, когато преглеждате пациента. И така да видим друга локална болка Херпес Зостер. По-често се среща като вторична проява на вируса Варицела Зостер. Обхваща C2 и C3 и троичния нерв. Ето защо е в тази форма, така че незабавно можете да кажете диагнозата, само като го видите и като познавате нервните връзки. Това има много важни анатомични точки, които трябва да имате предвид. Да видим най-лошото. Ще ви разкажа една история. Бях лекар, мисля, че от 10 години вече имах специалност, даже бях професор. И доведоха едно малко момче. Бяха почивните дни. Вечерта, като си легнал, казал «Не се чувствам много добре, мисля, че беше на 4 години». Казах му да седне и той седна, въздишеки и каза «Господи, имам болки». Преглеждах го дълго, дали няма признаци за апендицит, седнах и аз. Стояхме 2, 3, 4 часа и изведнъж ми каза «Тук». И от тогава зная, детето проектира Отита от средното око в стомаха, чрез сухожилията. И това се случва по-скоро често, защото много родители ми казваха, че първо идват неприятности в стомаха, при сядане и децата се оплакват от това. Но междувременно се оказа, че е око. Запомних това. Но да видим връзките. Това е тази връзка, нали? Влизаме в окото, също в сектори C2 и 3 и имате болка. Болка от ушите. Например, зостер. Може да причини болка в ушите. И разбира се, номер 5, както и номер 9. Трябва да имаме на ум тези връзки, когато не намираме локални причини за болката. И за това я наричаме пренасочена болка. Следващото е секрецията. Секрецията може да бъде различен тип серозна, лигава, кървава, гнойна, зловонна. И всеки вид предполага едно заболяване. Но трябва да се информираме и за други неща, които също са важни. Ще ви покажа някои примери. Това е една картина, която намерих в Италия от 1324 година. Беше изобразена на част от ултар. Тази жена се грижи за бебето си. И вижте това малко бебе, тече му кръв от носа, тече му кръв и от ушите. Какво е това? Класически признаци за фрактура на черепа. Нали? Така че този художник е бил много наблюдателен. Кръвотечение от ушите. Сега някои инструменти, които използваме при прегледи на ушите. Имаме, разбира се, челен рефлектор с огледало. Това е един стар образец и още от 1880 имаме хубави електрически рефлектори с различни тръби. Имаме така известния гумен балон за продукване с различни накрайници и камертони. С помощта на камертоните са проверявали за глукота дали е заболяване на окото. И по-специално на тъпанчевата кокина или неврологичен слуков проблем. Ще ви покажа накратко как правим тези изследвания. Виждате, че когато поставим спеколома в ушния канал, леко издърпваме външното хо нагоре и постериално. Защо? Така постигаме обединение, което тръгва от ушния канал до връзката с хрущялната част и костната част. По този начин получаваме малко повече широчина. От там издърваме назад, изправяме и тогава можем да наблюдаваме тъпанчето. Така че по този начин можем да разгледаме окото, секрецията и да промием. Това е спринцовка. Виждате. Това е старинна спринцовка, каквато вероятно сте виждали. Това е много стара процедура. Виждате, че е правил още Целзий в Древния Рим. Наричал я е Клистер Орикуларис. Така че това е един стар метод за почистване на ушите и премахване на ушната кал от и около външния канал. Тук виждате инструменти от вашия музей. От вашия музей по история на медицината много хубава сбирка от такива спринцовки. Повечето са от 19 век. А това е изследване на слуха. Това е тестът на Вебер, който е изобретен много отдавна. При него се сравнява проводимостта на костите. Окото. На главата се поставя камертон и го слушате, за да се прецени дали чувате еднакво и от двете страни, дали слухът ви е нормален. Когато поставите пръста си при заболяване на средното око, както и в някои околни зони, това разбира се ще се проектира и върху това как чувате. Това беше тестът на Вебе. Другото изследване е тестът на Рине. При него правим сравнение как чуваме, според проводимостта на въздуха в сравнение с проводимостта на коста. И разбира се, проводимостта на въздуха в ухото е по-добра от другата. С това изследване можело също така да се открие какъв тип слуков проблем е имал пациент. След това имаме, разбира се, не е всяка мелодия става, днес използваме стеро. Но в началото на електроакустичния начин първо са се използвали тези тръби и по-късно различни неща. Виждате тук аудиометър, който се използва като инструмент от 60-те години, много сложен и толкова голям. След това стана по-малък и още по-малък. Можем да измерваме също така налягането в средното око и всички тези уреди, които днес са дори още по-малки. От 10 години имаме, разбира се, компютърния тест и можем да изследваме дори новородени бебета, докато спят. Като наблюдаваме фотоакустичните емисии, които се случват във вътрешното око или дори в мозъчния ствол. Така че в този период. Диференцирането в изучаването на окото от камертона до модерните начини е невероятно голямо и ни дава изключителна възможност да локализираме мястото на заболяването. Евстакиевата тръба играе важна роля в слука. Това е много известна рисунка на Бредел, който през 19 век е живял в Лайпциг и след това е заминал за Съединените щати и е направил тези прекрасни анатомични рисунки. Виждате, тя е дълга 3 см и половина. Ушният канал е почти толкова, малко по-малък. Тук виждате прекъсването между хрущялната част и косната част. Така че изследваме също и нея, защото и тя е причина за затруднено чуване дали вашата Евстахиева тръба е отворена или не, и всички знаем това от личен опит, когато летим със самолет. И после това изследване с гумен балон, което ни връща в миналото, но от 19 век насам изследванията стават все по-сложни и днес можем да изследваме и да проследим стъпка по стъпка от какво страда пациентът. Сега някои заболявания. Имаме най-простото. Ушната кал. И някои други препятствия за слука. Намирали сме животинки, намирали сме плесени в ушите. Трябва да видите това. Веднъж моята секретарка дойде с болки в окото. Първо я прегледах. Не успях да видя много, но след това взех микроскоп, който днес е основният ни инструмент, за да я прегледам. И тогава видях коса която беше пробила тъпанчето. И оттам идваше болката. И я попитах, как е могло да се случи и така нататък, и тя ми каза, че скоро е използвала сешуар, който бил толкова силен, че явно откъснал част от косата. Терапията беше отстраняване. О, нека да се върна, трябва ми нещо друго. Така, след това имаме някои заболявания на външната част на окото. След това идват заболяванията на средното око, които са много сложни и се случват много често. След това имаме някои несъвършенства на стремето, за които ще поговорим и накрая малко за сензорно-нервната загуба на слуха. Виждате, тук са подредени в реда от заболявания на външното око към средното и вътрешното око. Така ще говоря за тези заболявания. Да, да извадим ушна такал. Известен проблем и като виждате е открит комплект за почистване на ушите от преди 4000 години от Ниневия. Тук имаме няколко малки лопатки, предназначени за почистване на ушите. Има много такива от римския период. От различни страни, но. Нека видим днешните. Така. Днес тези клечки не знам дали са популярни във вашата страна. И ще ви кажа, за ушите това са глупости, наистина. Абсолютни глупости. Защо? Когато вземете такава клечка и се опитате да изчистите ушния канал, всъщност избутвате материя навътре, и след това, тъй като нормалното движение е от епитела на тъпанчето в посока навън, това движение се затруднява. Да бъркате с клечката нагоре и надолу, повече или по-малко да използвате тези клечки за уши е абсолютна глупост. И моят съвет е по-добре използвайте тези клечки за почистване на носа. Но никога не ги използвайте за деца. Те наистина ще доведат до повече ушна кал, отколкото преди. Можете да ги използвате за почистване на ушната мида отвън. Има и някои мехлеми, но не се опитвайте да влизате навътре с тях. И сега някои болести на външното око. Чували ли сте за болестта на борците? В наши дни я е наричат Охокарфиол. В случая е много голяма издатина. Виждате външното око и как се е изпълнило с много кръв от всички страни. Напоследък много често се случва да се прави пирсинг на външното око. И когато използвате някои ефтини пръстенчета, които съдържат никел, получавате алергия към никел. Много често се среща. Забранено е, но някои хора го правят. Как можете да го предотвратите? Във Варна са го измислили. Ще ви покажа. Вижте, ако отидете във вашия археологически музей, ще видите лице спирси на 4000 години. Не, по-рано, от преди 6000 години. Можете да го видите на тази глава. Много е реалистично. Правили са го. Познавате всички тези толкова известни уши, направени от глина, на които са слагали златни пръстенчета. Така че, ако използвате злато или сребро, няма да получите алергия. Така че можете да научите много от Индийските лекари са удължавали възглавничките на ушите. И в Южна Африка са го правили. Още в самото зараждане на съвременния свят. Но разбира се, при това има опасност от разкъсване. И тогава, при такива случаи, една стара книга по хирургия от преди 3000 години дава близо 10 страници как да се справите с увреждането. Предизвикано от разкъсване при удължаване на възглавничките на ушите, можете да го видите тук. Чували ли сте за случката с Малх? От Библията. Докато арестували Христос, отрязали дясното око на един от стражите. Петър го направил. Свети Петър. Това бил Малх. Така се е казвал. И тогава Исус взел окото и го върнал на мястото му. Реимплантирал го. И точно това виждаме тук на тази стара маслена картина от 1400-та година. Тук виждате кръв, но и реимплантиране на отрязаната част от външното ухо. Историята е известна като първото в света лечение на фиброзната кънслепило. И сега нещо от практиката. Фурунколоза на ушния канал. Изключително болезнена е. В ушите винаги може да се появи фурункул, но само в тази част на ушите. Защо е толкова болезнено? Защото между надкосницата и епитела на ушния канал няма никакво пространство. И за това при дъвкане и приговор имаме Бог. Когато пациентът ви каже «Да, имам болки и приговор», трябва да си кажете, че може би е фурунг. И разбира се, трябва да се отвори и да се премакне. Можем да кажем, че е доста често срещано заболяване. Сега следващото. Едно също често срещано заболяване, особено при децата, е Сериозен излив в средното око. Това е око, което още расте, получава се при нарушено вентилиране. Не е бактериален, а просто стерилен излив, но детето не чува. И това може да продължи дълго. Може да минат, да кажем, Три месеца, четири месеца преди да се започне с терапия. И какво трябва да се направи? Правим миринготомия и поставяме втулка. Вентилационна тръбичка. Виждаме тук с такава тръбичка. Ето как правим миринготомията. Правим разрез в тази част, зад която е Евстакиевата тръба. Дълбоко е не можете да чувате, защото стремето е в тази зона. Затова не можете да чувате преди да поставим вентилационната тръбичка. Много по-лош е острият среден отит. Най-често причината е стрептококус, пнеумония от най-различен тип. И виждате, в световен мащаб имаме 1 милион и 600 хиляди случая всяка година, особено при деца под 2 години и при пациенти скомпрометиран имунитет. Даваме антибиотици или предписваме капки за нос за да отпушим носа, защото при това заболяване носът винаги е запушен от подуването на лигавицата. И когато направим това, правим и разрез, миринготомия. Болният се оставя на легло и трябва да лежи на засегнатото око. Така секрецията изтича по-лесно. Затоплянето също помага. И, ето го, големият прогрес, който, връщайки се назад във времето, можем да научим от историята. Това е откриването на сулфонамидите и пеницилина в началото на миналия век, преди световната война. На тази диаграма виждате статистиката с броя на операциите при мастоидит в този период. Виждате от 1930 и след това са твърде много. Около 1936 година е отбелязан огромен брой операции при остър отит. И след това, когато Навлизат тези лекарства, броят на операциите рязко спада. Тези цифри са поданни от болните в Съединените щати. Това беше една голяма стъпка напред. Сега имаме още една голяма стъпка, която е много важна, ако децата ви получат отид. Днес имаме различен тип лечение, което е профилактично. Пневмококовите конюгантни вакцини те показват много добър ефект. Защото повечето от тези стрептококи произвеждат в този токсин и срещу него можете да приложите тази вакцинация. И виждате, това може да предотврати до 75% от случаите на остър отит. Така че, това е много важно за случаите, с които ще се сблъскате. Така, дупка в тъпанчето. Тя може да бъде два типа. Тук имаме централно разположена дупка. Това е гноен отит, който е просто проблем с секрецията. Понякога с болки, в повечето случаи и след като започне излива. Вече няма болки, но продължава да тече. Обикновено трябва да се направи операция, която се нарича тимпанопластика. Това е така да се каже Доброкачествен случай на среден отит. Но при една египетска мумия, която изследвах в музея по египтология в Мюнхен, открих тази перфорация. Тук виждате, има много централни перфорации. Това е класически пример за туберкулоза. Така че мога да кажа, че тази мумия е страдала от туберкулоза и това е било преди 3000 години. По-лошият тип е така наречената холестеатома. Тя е хронична, гнойна, но в началото не тече. Когато наблюдавате окото, ще видите малка бяла точка тук. Това е епител. Нищо друго, освен епител. И този епител има някои протеолитични ферменти и разрушава коста, разбира се, и краищата на меките тъкани расте много бавно, така че дълго време чувате нормално. Но в един момент, когато се спука и излезе навън, като мазен излив, тогава става ясно, че нещо не е наред с слука. Това е много опасно заболяване и трябва да се оперира във всички случаи, защото има опасност да засегне мозъка и да причини менингит, абсцес в мозъка. И в миналото това е била много честа причина за глукота. Също за съдовете, за тромбоза на синусите и така нататък. Виждате колко е близо до мозъка, както и до ставата, която също може да се разруши. И най-сетне отосклерозата. Тя е друг вид заболяване на средното око. При него причината е кост. Кост развила се на грешното място. Ще ви покажа хистологията. Виждате стремето, както е тук. Как се е променило от различен тип нормална кост, която се наблюдава тук. Виждате окото, това е ушния канал и виждате как. Коста се е надигнала, дори е като пластинка. При това положение, разбира се, не можете да чувате, но се оперира много добре, като се прави ново стреме. Намерих това и при един много стар случай от бронзовата епока, преди 4000 години. Виждате, тук е нормално, това е прозорчето, овалното прозорче, това е носът, това е здравото око, и виждате тук запушването от това оплатнение, косно оплътнение в формата на пластинка. И което е интересното: стремето вече не пасва на мястото си в сравнение с здравото око, но другите костици са нормални. И виждате как дългите костици остават неиннервирани. Това е от един район покрай река Адуна. Така че това е един много стар случай с тремето, който сигурно не сте виждали. Всъщност повечето от болестите, за които ви говоря, са много стари. И последното е невросензорна загуба на слуха. В миналото се е наричала перцептивна или нервна загуба на слуха. Заболяването може да обхване всички части на вътрешното око, за които вече сте научили някои неща по време на следването си имаме много фактори. Много от тях са генетични, но в повечето случаи това са възрастовите фактори и акустичните травми, особено в нашия съвременен свят. После някои токсини, както и някои лекарства, тъй като някои фармацевтични токсини могат да причинят загуба на слука. Както и тумори и съдови увреждания. Но основните причини за загубата на слуха са акустичната травма, възрастта на засегнатия и генетичните влияния. И за това днес имаме много добро лечение, което означава помощ за слуха. В Хамбург имахме един отолог и анатом, или анатом и отолог Витмак, който първи се опита с експерименти да покаже какво причинява и какво създава двете заболявания. И бихте могли да го наблюдавате при морско свинче. Когато се нанесе акустична травма, виждате коклеята тук е нормална и после как се уврежда в частотната зона около 4000 херца. Тук много добре се вижда как е дегенерирала. Проявява се тук, също и тук, но само в тази зона. Това е било открито по-рано и показва, че при човека при 4000 херца И имаме специална настройка за това. Можем да кажем, това е травма на слуха и вероятно е причинена от шум. Как да се предпазим от този шум днес? В търговската мрежа има тапи за уши, но ефектът им, разбира се, е около 10 децибела. Не е твърде много, максимум до 30 децибела. Другото средство е слуховия протектор но ако се опитаме да ги съчетаем, не се получава. Така че това е проблем. Разбира се, можем да покрием ушите, но при този начин максимално възможната защита не е достатъчна, особено ако работим на летището, например. И сега, помощ за слуха. Много кратък общ преглед. Разбира се, най-добре е да чувате. Но ето едно много старо откритие, и трябва да го изпробвате на себе си. Обръщате главата си на 30 градуса в страни и поставяте ръката си за токото. Опитайте. Опитайте резултата първо без да го правите. Сега ще говоря, а вие гледайте към мен. След това обърнете главата си и опитайте това. И ще видите, ще помислите, че говоря по-силно. Така ли е? Силата се повиши, така че наистина помага, нали? Много е лесно и можете да го установите с този много лесен тест. Виждате тук? Това често е било рисувано дори още от древните гърци. Това е изображение на Дионисии. Дионисии е бил съдия в състезание. Голямо състезание на музиканти и поети, които свирели на лира и така нататък. И за да може да реши кой е най-добрият музикант, е носил тези разширители на ушите си. Виждате, изглеждат малко наклонени, но е същото. Това е рисунка на древногръцка ваза, 500 години преди Христа. Така че има много стари методи, дори са се използвали и подобни инструменти. Използвали са се, разбира се, рогове, като този, той е от 19-ти, има ги и през 20-ти век. И след това започва ерата на електроакустичните уреди в помощ на слука с джобни инструменти като този карбонов микротелефон или. О, това е добре, защото е от нашия музей. Това е апарат за масажиране на тъпанчето. Когато го включите, той вибрира. И това е тръбата, която влиза в окото. И когато включите машината, тя прави това пш пш, -пш и така раздвижвате тъпанчето. И хората с невросензорна загуба на слуха си казват, о да, чувам много добре. След седмица се връщат и казват, искам това отново. И от това се печелиха пари. До, мисля си, до преди 20 години получаваха по три немски марки за сеанс. Когато следвах като млад лекар, бях на практика извън университета и Идва някой и ми казва: Докторе, да, трябва да го направите. Същото беше и с измукването на сливиците. Знаете ли какво е това? Имаше едни малки стъклени тръбички и във формата на малка шапка. Поставяха се върху сливиците и се измукваше жълтата материя. И всички казваха: О, това е фантастично. И след седмица се връщаха отново. И това е нещо подобно. Имате такъв апарат и във вашата болница, във вашия медицински музей. И тук заправили същото. Ето това е вашия. Тук се вижда много добре. Виждате трабата. С това можете да правите и масаж на мускулите. И това беше много модерно. Ако имате някакви проблеми, правите това пуф. Само с тази голяма машина. От 1930 година. Да, след това стигаме до транзисторния слухов апарат. След това, този, който се поставя зад ухото, а сега започват апаратите, които се поставят вътре в ухото. На външния меатус тези се поставят в ушната мида и най-модерното от последните години е това. Това е 4 мм. И виждате колко сложно е направено. Поставя се пред тъпанчето. Фантастична разработка. И последното, разбира се, са кохлеарните импланти. С тях можем да помогнем за слуха дори на новородени, при които е засегнат слуковия нерв. И мисля, че с това ще завърша. Мисля, че вече е време за вечеря. Благодаря ви много.